Основните принципи, всяка година ги казвам, но ще ги кажа и тук, тъй като очакваме дискусия. Брой на учениците, завършващи основно образование в четвърти клас по общини на територията на основно и в четвърти клас на територията на областта. Стратегиите, прогнозите, програмите и плановете за развитие на общините в областта, постъпилите в РУ Русе предложения от училища, становища от работодателски организации и заявления от работодатели за обучение по защитени специалности от професии и специалности от професии, по които е налице очакван недостиг от специалности. Гарантиране на условия за качество на образователния процес и баланс на съотношението между профилирани и професионални паралелки в съответствие с прогнозните целеви стойности, определени от МОН за област Русе. Съответствие на предложените професии със спецификата на професионалните училища и отчитане на състоянието на училищната мрежа по общини и тенденциите за броя на учениците, завършващи основно образование по общини. Ето това са определените стойности: 57 паралелки, процент места в професионални паралелки 62 и 41. В нашето предложение са 57 паралелки с брой места в професионални 64 и 91, защото това е прогнозен. Дали ще реализираме 62 и 41, зависи с лекото повишение от 2 пункта и половина, за да можем да достигнем до тези 62 и 41, вече при утвърждаване на реализиран държавен план прием. На 19 ноември извадихме броя на учениците в 7 клас 1459 и в началото на декември ви го представихме. Днес обаче, преди да дойдем при вас, извадихме от системата 1449 деца. За няма 2 месеца от 19 ноември до сега вече имаме намаление с 10 деца. И съответно бройките по общини в червено са ви дадени тези, които сме извадили преди да дойдем при вас от системата. Виждате, завършилите основно образование миналата година Борово 15, сега очакваме 17, станали са 18, в Бяла са били 80, към 19 ноември са били 71, днес са 70, в Ветово 71 са завършили, 72 са били към 19 ноември, сега са 70, в Две могили 41 са завършили, сега са 40, в Иваново 9, 22 са били към 19 ноември, сега 21. Русе 1176, към момента са 1169. Сливо поле били са 51 миналата година, сега са 43. И Ценово са 16, сега са 18. Брой училища, в които се завършва първи гимназиален етап, се придобива средно образование. Професионалните гимназии в областта са 13, профилираните също 13. Брой планирани паралелки в държавния план прием за учебната 26, планираме 20 профилирани и 37, както е било и миналата година. Искам само да уточня, че в тези 1176 деца към 19 ноември са 87 ученици в средно училище спортно майор Атанас Узунов и НУИ професор Веселин Стоянов. Тези деца се ориентират още от първи и от пети клас и много малко от тях решават да кандидатстват след 7 клас. Значи имаме близо 4 паралелки, които те вече учениците в тях са се ориентирали професионално. Или към спорта, или към изкуствата. И това прави задачата още по-трудна. Така, предложението за държавен план прием в 8 клас за 26-27 се предвижда в училище, намиращи се на територията на град Русе, да се осъществи прием в 48 паралелки, от които 17 за профилирано обучение и 31 за професионално. Така планираните паралелки съответстват на структурата на средните училища на територията на община Русе и са съобразени с изискването за увеличаване на дела на учениците, които се обучават в професионални училища и професионални паралелки. Но това, което предлагаме, е същото като миналата година. 27 профилирани и 37
20 профилирани и 37 професионални. Общо 57. Има 8 нови професии. Имаме 3 паралелки, в които ще се изучават 4 защитени професии, защото някъде паралелката е от 2 професии. С очакван недостиг с 17 паралелки, с 23 професии. Защитената паралелка може да съществува при 9, а с недостиг при 12 ученици. И това важи, когато дойде първият етап на класиране. Когато в такава паралелка се записали 5, а тя е защитена до 9, тя не се закрива, защото остават още 4 ученици. Но ако паралелката не е нито защитена, нито с недостиг, за да съществува трябват 18. И като са записани 5, няма как да я оставим и тя се закрива. Но има деца, които са подали само в една паралелка. И ако тя е от тези закритите, на това дете му се отнема възможността да участва в приема и то влиза в него чак на третия етап на класиране. Защото първия, ако не му е стигнал, във втория участват автоматично, за да бъдат преместени на по-предно желание. И в третия вече остават само малцина паралелки, нали? Много е ограничен и тогава за това внимаваме за броя на паралелките, за да не оставим дете излъгано в неговите очаквания. Система на обучение отново можем да се похвалим. 15,5 паралелки, 23 професии. Ето ги новите професии. В Панайот Волов социални дейности. Направили са анализ на изключително застаряващото население, тази специалност е с очакван недостиг и другото, което са пожелали, е туристическа анимация. Предвид туристическите обекти, открити в общината. В професионална гимназия по електротехника, електроснабдяване и електрообзавеждане, интелигентни системи, електронна техника и технологии. Тези интелигентни системи беше преди, господин Белчев казвам, програмист на изкуствен интелект. И те всъщност там смятат, защото това е единственото училище в област Русе и едно от 5-те в България, които в 10-ти клас обучават програмисти, т.е. деца от профилирани гимназии отиват при тях в съботни и неделни дни, 11-12 клас, и им дават специалност, професионална квалификация за програмист, защото той може да учи софтуерни и хардуерни, примерно Христо Ботев, но не получава професионалната квалификация, така че това училище е едно от 5-те, които обучава програмисти. Електронна техника и технологии, безпилотни летателни апарати, за което сме изключително щастливи, социални дейности и съдебна администрация.